А сега да се запознаем с още един наш продукт – Aquabionica Corporation Бизнес пакет. Продукт, за който предлагаме да заплатите смешната цена 50 евро. Що за продукт е това? Този бизнес пакет. Да видим от какво се състои. Това е един удивителен набор от възможности и услуги за дистрибуторите, за да могат да работят по всяко време и от всяко място на света, в комфортен режим, който е най-удобен за тях. И така, бизнес пакета се състои от Aquabionica Softs. Оригинално програмно осигуряване, разработено за нуждите на нашия бизнес, максимално удобно за използване. Той включва също така модул на интернет възможностите. Или казано с други думи, невероятни възможности за използване на интернет технологиите за мрежов маркетинг. Освен това, банкова система, осигуряваща надежно, гарантирано, навременно заплащане на комисионното възнаграждение, логистична служба, клиентска служба, маркетингова поддръжка, промотирания и събития. Първия модул на бизнес пакета е Aquabionica Softs. Този модул се състои от 3 големи раздела. AB Management System е програмно осигуряване, специално разработено за системите за изчисляване и изплащане на комисионните възнаграждения на независимите дистрибутори, за осигуряване на контрол върху доставките на продуктите до независимите дистрибутори и техните клиенти. AB Network Building е система за търсене на нови дистрибутори и осъществяване на набирането им чрез интернет мрежата. AB E-commerce е електронна търговия, т.е. интернет магазин на компанията и интернет магазин на дистрибутора. От какво се състои модулът на интернет възможностите? Това е най-големия модул в бизнес пакета, с най-големи възможности. Първо, това е възможността да се привличат нови членове чрез интернет, което допринася за най-ефективно изграждане на организацията за сметка на посетителите на интернет мрежата. Освен това, той включва личния кабинет на дистрибутора, личния интернет магазин на дистрибутора, интернет магазина на компанията, сайтовете на компанията, системата за разпространение на предложенията на компанията чрез интернет, привличането на нови членове чрез интернет е уникална експертна система с елементи на изкуствен интелект, която допълва вашия екип с интересни хора от световната интернет мрежа. Личен кабинет на дистрибутора. В личния кабинет дистрибутора разполага фактически с напълно оборудван офис, в който може да влиза от всяка точка на света, по всяко удобно за него време на денонощието. В личния си кабинет дистрибутора може да избере, да поръча, да плати стока чрез интернет магазина на компанията. Може също така да се абонира за автоматически покупки за всякакъв период от време в какъвто пожелае режим. Онлайн управление на комисионните. Онлайн управлението на комисионните в личния кабинет дава възможност да се следи текущото ниво на комисионните, прогнозата за начисляване на комисионните, да се види от какви именно бонуси се формират вашите комисионни, кой бонус има най-голяма относителна тежест, за сметка на какво се формира вашия чек, за сметка на кой от 4 бонуса. Можете да контролирате своите покупки, да виждате историята им, да проследите статуса на вашата покупка. Има се предвид обработката на поръчката и нейната доставка. В личния кабинет можете да се запознаете с вътрешните новини на общността, благодарение на специалната затворена за външни лица лента за новините на компанията. В личния ви кабинет ще ви бъде доставена допълнителна информация за продуктите на компанията, която ще ви помогне да работите по-ефективно. В личния кабинет ще имате всичко необходимо за управление на вашите организации, както от матричната, така и от бинарната структура, защото там се изобразява структурата на цялата ви мрежа, както матричната, така и бинарната. Можете да имате информация за всеки елемент от вашата мрежа. Можете да се занимавате с разполагането в нея на новите членове на вашия интернет магазин. Тук може да се извършва продажбата на стоки на крайните потребители. Има възможност за управление на цените. Вие сами управлявате цените във вашия интернет магазин. Сами ги определяте. По такъв начин вие можете да получавате допълнителен доход за сметка на цената на дребно, като препродавате стоката на крайния потребител. Всички стоки, които купува крайния потребител от вашия интернет магазин, се зачисляват във вашата квалификационна покупка. По такъв начин става увеличението на изпълнената от вас квалификация.
Интернет-магазин на компанията. Тук можете да купувате стоки от компанията в удобен за вас режим, а компанията да осъществява продажба на продукти на крайните потребители. Сайтове на компанията. Компанията отделя особено голямо внимание на най-мощните технологии на съвременността. Това са интернет-технологиите. Затова още в началото компанията разработи 17 сайта на различни езици в 8 страни от света. Тук можете да видите главните страници на промо-сайта и главната страница на бизнес-сайта във всяка страна. Във всяка страна са открити два основни сайта – промо-сайт и бизнес-сайт, които са свързани с международния сайт на корпорацията www.aquabionica.com. По такъв начин компанията има значително присъствие в интернет. В бъдеще компанията ще създаде система от сайтове-сателити. Това са сайтове, които ще бъдат посветени на една от съпътстващите теми. Например, сайт посветен на разглеждане на тайните на водата сама по себе си. Възможно е да създадем сайт, който ще бъде посветен на ролята на водата в живота на различните народи в света. Това може да бъде сайт посветен на запознанството и общуването, тъй като общността Аквабионика предлага общуване и запознанство. Затова тази тема също ни е много близка и може да се счита като съпътстваща тема. Затова могат да бъдат използвани сайтове-сателити, от които всеки посетител на интернет по най-пряк и най-кратък път ще попадне непосредствено на нашите рекламни и бизнес сайтове. Благодарение на сайтовете-сателити, придвижване в интернет сайтове ще бъде особена система за придвижване на нашите сайтове в интернет, проектирана на базата на всички съвремени интернет технологии, благодарение на която новите членове на нашата общност ще идват сами при вас и ще попадат във вашите организации. Както спонсорите ще ви правят подарък, така и компанията ще ви прави подарък за сметка на всички дистрибутори, които идват в компанията направо. В този раздел на нашата презентация искаме да ви запознаем с банковата система, чрез която ще се осъществяват плащания между нашата компания и независимите дистрибутори. Ще научите за банките, които са наши партньори в страните, където компанията ни развива дейност. Ще се запознаете с схемата за откриване на картова сметка на дистрибутор от компанията с възможностите, които се предоставят на притежателите на банкови карти, а също така с алтернативните форми за заплащане на стоките на компанията. На банките партньори, компанията се ръководеше от следните критерии: размера на чистите активи, прогнозата според рейтинга за финансова устойчивост, наличие на широка клонова мрежа. Смятаме, че ако банката съответства на тези критерии, тя ще е в състояние да осигури своевременност, пълнота, надежност и удобство на плащанията между компанията и независимите дистрибутори. С оглед на изискванията, предявявани от компанията към банките, бяха избрани следните банки-партньори. В Европа предварително бяха избрани Райфайзенбанк и Unicredit Банк. По-настоящем се водят преговори с тези банки за съгласуване на условията за работа. Партньор на компанията в Русия е Алфа Банк. В Украйна се водят преговори с Укрексимбанк. Партньор на компанията в Казахстан е Казкомерцбанк.